Здравейте, приятели, аз съм Петко, а вие слушате Рацио Уикли, нашето седмично издание за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Днес с Никола сме подготвили един малко по-различен епизод. Всъщност Никола е подготвил малко по-различен епизод. Аз ще стоя отстрани и ще бъда изненадван, както обикновено. Никола, днешната ни тематика е историческа и на мен ми е любопитно ти пък как тръгна по тая тангента. Нещо нетипично за теб. Ами, Петко, до голяма степен ти си моето лично вдъхновение за нея. Радвам се, Никола. Е, разбира се. Че взаимно се обогатяваме. Разбира се, и обществения дискурс, който се случва в момента, при който темата, за която днес ще си говорим, е особено актуална. Тя, обзето, се редуват, от време на време става по-актуална, после някак си я забравяме, после отново. Но всъщност е нещо доста тривиално, с което се сблъскваме всеки ден, а не го разбираме добре. И тъй като ти като един виден жълтопаветник, Петко, вероятно доста би ти била тази интересна, тази тема доста би ти била интересна, затова днес ще си говорим за жълтите павета. Супер! И си говорим за тях както от историческа гледна точка, така и от типично това, което ни е на нас силата, научно-техническа. Ще си говорим за това как те са изградени, какъв е техния химичен състав и как това нещо корелира с техните характерни, механични и други качества, които пък са ни полезни за нас, използвайки ги за различни полезни материали. Добре, фантастично. Сега хората, които ни гледат на видео, виждат, че вече имаме гост в нашото студио, но все пак за тези, които предпочитат само да слушат, нека да представим и госта. Госта ще го представим. Днес на гости ни е Александър Караманов, който е професор по физико-химия, химично инженерство и химия на материалите. Той е специалист по стъкло и керамика в Института по физико-химия на БАН. От 2011 година има множество научни публикации и един от българските учени, класирани измежду елитните 2% на най-добрите учени в света. Хвала, браво, поздравления. Освен това, това носи ли някакъв дивидент, между другото, или е просто... Положителен или отрицат? В която посока се изберете, смисъл. Няма, предполагам, че няма парично изражение. Това все пак се занимаваме с наука. Нали? Значи, първо благодаря за поканата, момчета, успех. Да оставиме, нали, 2%. Лично за мен това е... Не е нещо особено. Мисля, че е абсолютно нормално един нормален учен да е между 2%. Тъжното е, че сме доста малко българите, които сме в този процент, и доста малко сме те, които сме още в активна възраст, на което показва тежкото ни положение, но все пак, нали, да, престижно. Да. Още по-малко пък са и хората, които се занимават конкретно с това, което вие конкретно се занимавате, но особено пък фокуса върху жълтите павета на мен ми е супер интересен. Аз като историк естествено се интересувам, за да дадем малко повече контекст, мисля, че би било полезно за нашите слушатели. Много от тях са чували стандартния исторически разказ за това откъде идват жълтите павета, знам, че те са подарък за сватба и така нататък, но нека да ви дадем възможност малко да разкажете истинската история на тия жълти павета и да осветлим малко темата. Сега на час, благодаря. Не съм историк. Мисля, че това, което ще кажа, е абсолютно вярно, но нямам документално доказателство. И може би трябва да започна с преди 9 години, формално погледнато, когато, нали, колега, бивш общински съветник Вили Лилков, предлага тогава на общинския съвет павета да бъдат обявени за историческо наследство. След това гласуване се създаде една групичка, нали, между, нали, хора от БАН, от нашия институт, Института по минерология, ЛСГ, от групата на Вили в минероложкия, и бяхме и получихме някакво такова минимално финансово спонсориране от Софийска община по програма Европа. Но де-факто ние им предложихме, нали, тогава да направим някакъв триетапен проект, като първият етап беше, нали, да проучим паветата, какви са, какво е. Защото имаш най-различни, нали, както казахте, слухове, легенди, развалени телефони и така нататък. Втори етап, вече много по-сериозно, дали евентуално да се подготви технология за производство. Ага, идеята е била да се научим да ги правим. Естествено, използвайки български суровини, ако това е възможно, и вече трети етап, нали, да се мине на реално производство. Не, това беше тогавашната идея. Е, това е хубаво, защото като говорим за жълти павета, обикновено винаги говорим за техния дефицит. Те ще свършат, свършват. Да, ще има възможност. Това би трябвало да бъде нашата задача. И общо ето от тогава се започна нашия интерес. Сега, ровейки из архивите на аз, това, което, нали, видяхме, както и тук последната година опит за подновяване на нашата активност, влизайки в интернет, говорейки, ровейки, в крайна сметка, нали, си работил,
с напредъка на интернет, Google преводачи и така нататък, се стигна до допълнителна информация, която при 8 години нали, не знаехме, си позволя да я кажа, която частично, разбирам, се потвърждава и в момента от кметството на София до някъде, до някакви нови започнати неформални разговори. Сега, жълтите павета, естествено, не са подарък, това всички го знаят, те са купени. Сега това, което мога да кажа, че тогавашната управа на София, да не видим в имена, нали, можем да се гордееме с нея, с тези възрожденци, които са искали от един локално село да направят европейски град и са успяли. София е била, поне така се твърди, една от най-хубавите столици в Европа. И в периода нали, преди от да кажем, 1905 до началото на войните нали, се прави и театъра, и Александър Невски, нали, бившия Свети Кирил и Методий. И други нали, знакови за момента сгради и се взима нали, тежкото решение нали, да се направи паваш. След дълги нали, преговори се взима решение да се закупат тези жълти павета. Нали, гносят се най-различни легенди, нали, били се минали през новоселци днешната Изида, нали, това не е важното. Били правени в Австро-Унгария, били купени от не знам си къде, значи нещата са изключително прозаични. Материала, който е закупен в София, аз го дефинирам като не много качествен клинкерен паваш. Клинкер означава изключително добре изпечена тухла, които се използват за фасади, за облековки, облицовки от много градове, които са лицето на най-различни градове. Чикаго, Амстердам и така нататък. Нещо, което се качали възстановява като тенденция. Но материала се е наричал керамит, нали, произведен в Будапешта, по-скоро в квартал Кобани. И тук, ако има рокеджи, нали, да се върнат на хитове. Аз съм повече възрастен филм Плешивото куче и с песента Кобаня Блуз Бенд. Не мога да я намерите, да се изкефите. Там също, макар и черно-бяло, видях жълтите павета във филма. Кобаня е бил работнически квартал и в началото там започват да се правят най-различни тухларници, мини и подобни неща. Те са свързани с де-факто създателя на империята на Виненбергер, на който първоначално започва да изстои тухли по покана на Будапешта поради огромно наводнение. И това е различни фабрики. Сега да видим в хронология. След 70-та година, 1880 и някоя година, така, започват проби да се получават тези висококачествени, нали, порцеланоподобни клинкерни изделия. Патента, доколкото разбирам за този вид производство, от 1903 година имало. И това, което беше интересно да видя, че площа, нали, която е била облицована, така това 30-40 годишно производство, общата площа е от порядъка на един квадратен километр. От всички произведени по тази технология като повед. София с своите 60 декара е 6%. В момента са 3% това, което е произведено. Тогава. Тоест не става дума за някаква екзотика. Ни най-малко. Всичко това, което нали, пише в архивите и се вижда на унгарците, нали, мога да се види в град Кешкемет, нали, подобни неща, като е облицовано, проблемите нали, с хлъзгавостта се говори и от тях, частично се асфалтира, частични протести за запазване, нали, т.е. смотамо подобни неща, но в по-малък мащаб. Може би да има такава монолитна площ, лице на град запазена, надали има. Сега тук пак от приказка на приказка, историите, нали, как жълтите павета били свързани с създаването на изумрудения град и така нататък, защото никакви неща се чуват, само да намекна, не е вярно, защото книгата е написана преди нали, да се сложат предата в София, може би е свързана с Будапешта. Аз тук между другото искам да вкарам малко, тъй като всички тук говорихме за тази легенда за произхода на паветата, която не съм сигурен, че всички я знаят, защото тя е доста пикантерина, ако можем така да я кажем. Само леко ще резюмирам, за да сме на една и съща страница с всички. Въпросната легенда е, че всъщност Фердинанд получава тези павета не. Като подарък от майка си. Е, това е историята, която аз знам. Да. От майка му, която е всъщност кралица Клементина Бурбон-Орлеанска. Като всъщност теорията е, че когато Фердинанд става крал, когато става цар на България или княз, аз не знам какво се водеше тогава, тя му идва на гости
И това, което заварва, е всъщност една ужасно кална столица, ужасно кален град. Значи, това е вярната част. Да, и му казва, такъв град не е достоен за теб, трябва да си направиш, да си оправиш улицата около тебе, и затова един вид тя му подарява тази настилка, за да облицова пространството около кралския дворец, за да му е по-комфортно. Един вид. Това е мита, който се разпространява от толкова време. Вече знаем, че това е абсолютен мит, който дори е бил целенасочено разпространяван от столична община, тъй като след освобождението България е поставена в много неприятна ситуация, тъй като тя буквално е проспала последните 200 години и няма ренесанс при нас, и на нас ни се налага много бързо да наваксаме. А освен това сме страдали от доста сериозен комплекс за малоценност. И много ни се иска... Интересно, че го казваш в минало време, нали? Може би сега е по-голям. Да. Но тогава сме искали да наваксаме, да направим нещо истински красиво, истински готино, нещо, което да съживи града ни, да го направи, да изпъкне като истински красив град на фона на Европа. И всъщност тогава се избира въпросният жълт паваш, който просто е избран, защото тогава явно жълтото е било на мода и е било много красиво, много им е харесвало, решили са да го вземат, и за да го купят обаче, тогава не сме разполагали с достатъчно средства, и общинарите теглят един легендарен огромен кредит, който, разбира се, не е само за паветата, то е за цялостната инфраструктура на града, но съществена част от него се използва за докарване на вагони с павета, които пристигат тук, за да се облицоват няколко софийски улици. Точно така. Пуща след на две полагания и от порядъка на 60 дека. Не е малко. Сега, на други неща като легенди, какво е правено, да влеземе малко по-технологично, другите така любопитни неща, за мен изумително как е можело да се твърди това нещо в продължение на стотици години, нали, че паветта били ляти, той били петрологичен продукт, че нали, били изпичени на 1300 градуса, те са изпичени на 1120-30, нали, как никой не го е проверил, не ми е ясно, но така бяха другите легенди. Сега, в крайна сметка, се оказва, че суровината, която е използвана за паветта, тя е наречената мергелова суровина, се е използвала за тухварството в Будапешта, нали, в Кубаня. Тоест не само павета. Не. Това са си били кариери много големи. Сега нямам изчерпани, не съм геолог, но се оказва, че дали това си е суровина, която се прави тухли. И след това вече с модифициране на технологията, подобряване, нали, се стига до тая, да кажем, 1903 година, като се патентова, се създава този керамит, който е изключително добре изпечена тухла с порцеланова, да речем, структура, но изключително различен фазов, химичен и фазов състав, което, нали, вече после мога да споменем, е причината за наистина уникалните свойства. Значи, наистина уникални свойства. Те са издържали това един век, иначе няма как да го бъде. Сега друго така, нали, за любопитно, че в Будапеща, нали, в квартала се наблюдава даже някаква инверсия, бавно потъване, има такива данни, толкова много е копано. Нали, на такава дълбочина, не, че се наблюдава частично пропадане на Кубаня, нали, така, макар и символично. Другото нещо, което е още по-тарикатски, сега не знам дали с това са мерговите кариери, те са наводнени и си ходят водолази и си плащат кефа да плуват дайвинг, нали, в бившите кариери на Будапеща. Да, пак казвам, може би не е свързано точно с кариерите, част от тях се използват за складове на винарни и така нататък. Просто това е бил индустриален квартал на втората столица на Австро-Унгария. Наистина, комплименти, че се насочили към такъв много скъп, луксозен материал. Парите, нали, не са стигнали да мислят за по-големи мащаби. И не случайно имаме и сианитови, нали, тухли в допълнение на центъра. Все пак 60 декара е сериозна работа, перфектно поставени. Се вижда, че издържали един век, независимо от историческите промени и вида танкове, които са минавали по тях. Добре, сега имайки предвид, че са правени явно от нещо, което се използва при обикновеното тухларство от тогава, наистина, нека да се фокусира малко върху технологията, защото не знам колко хора са хващали паве, но то е удивително тежко, твърдо и наистина привидно здраво. Оп, имаме едно паве в студиото. Да, и аз ги имам, сме изследвали, да. Хубаво е, че е отчупано, между другото, тъй като се вижда изключителната му плътност, което е. Наистина е много интересно, никога искам да го подържа. Това колко тежи едно такова паве? Трябва да го знае, че плътността, коя помня, ние мерихме абсолютно плътността, е от порядъка на 2,8, 2,6, 2,8.
нали, по обема. Добре, да влеземе малко по-професионално, ще се опитам да говоря така да. По-разбираемо. Сега, мерговите суровини, които са типични за България, се оказва. И даже не случайно, ако видим в северо-източна България, така по жълтея част от тухли керамиди и подобни неща, по подобен начин. Значи цвета си идва просто от глината. А това няма нещо... оцветител, няма нищо. Това е много важно, да го споменем. Да, това... Много хора си мислят, че отгоре с баданарката е мазана върху тях. Това е цвят шамфастък, джелато. Нали, сега, значи, за мен той не е интересен. Сега, нали, но абсолютно правилно отбелязвате, че материалът е изключително плътен, той е изключително добре изпечен. Значи, класическите клинкерни тухли, нали, са много добре изпечена. Значи, клинк-клинк се казва, от името, като ги чукнеш, дават метален звук. Това пък е супер добре направено. Сега, за разлика от типичните глини, с които е тукащо в целия свят, говоря за изпечените тухли, които ги знаем като червени, зрението на железни оксиди в тях, те наречете мергелови глини, фактически е смес между различни глини, като цяло монореолитови, с варовици. Т.е. калциев карбонат. И това не е много желано по принцип за обичайното тухарство. Независимо от това, мергеловите находища, което е много широко понятие, нали, в различни съотношения, различни глини, нали, или това ги има в България и някои от фабриките преди си произвеждат тухли с мергова суровина, както са го правили и унгарци в Будапешт. Подобна на тяхната. Ти вече тук ще влезем в конкретика, но нали, нямаме право да говорим преди да имаме достатъчно описани кариери, химичен състав и с какво да го сравниш. Нали? Тук все пак нали, не мога да кажа нещо, което плюс-минус 5% се разминава, че е едно и също. Нали? Все пак трябва да има до 1-2% някаква еднаква, за да говорим за прилагане на идентична технология нали, в детайли. Но като цяло нали, говорим за особеност от тухларството и клинкеропроизводството. Сега, по-нататък, това, което вече ние правихме, след като установихме състава химичния и структурата на оригиналите, като вашия, изненадите, да не ги наричам вече изненади, да нещата нетипични за това, беше преди всичко структурата. Значи, материалът е изключително добре изпечен, с една остатъчна поглъдност от под 10%. С на практика нулева водопоглъщаемост, т.е. няма отворена поглъзност. И състава, вече да не влияем тали, е пироксен анортит с отпорядъка на, да кажем, 50% грубо остатъчна фаза, стъкловидна фаза, не изкристализирала. Една бърза скоба, ако позволите само, как се прави този химически анализ съвсем накратко? Химичният анализ се прави с различни методи. В нашия случай сте наречени XRF флуоресцентен анализ. Нали, има най-различни методи, силикатен анализ и така. Това са си абсолютно рутинни изследвания. Нали, може да се прави вече локален анализ на отделни кристалчета, които сме. Се наречена ADS анализ при електронна микроскопия. Има възможност дадена точка да наблюдаваш състава. А тези анализи са деструктивни, в смисъл? Не. Те не са деструктивни, но за да подготвиш пробата, нали, преди това шлифоваш, имаш малко парче, 1,5 квадратен сантиметър и така нататък. Или пък се стрива на прах. Или се стрива на прах при класическия рентгенофазов анализ, който да ти даде вида фази, които се отделят. Тоест ние имаме брутен химичен състав, фазов състав, тая химия под каква форма е вързана в отделни кристали, структурен анализ, вече с микроскопии, било то оптични или електрони, при което виждаш хабита, формата, размера на кристалчетата. В случай на електронна микроскопия, ако си дооборудван с тези наречени ADS, можеш да видиш и конкретния химичен състав на преднодаденото кристалче вътре, които прямо са 3-5 микронови. Мен това, което ми звучи, както го обяснявате, че сте тествали всички модерни както методи. Както казваха, да, както казаха колегите, това, което ние сме направили, могат да го направят и други, нали? но не кой знае колко повече от нас. Аха, така че, нали, не ни е срам. Всички модерни методи са тествани. Все пак, бан колкото и нали, да върви надолу, нали, сме в състояние да си вършим работата, нали? Поне част от нас. Така че, каквото може да се направи, е направено, включително с някои екзотични неща за преди години. Примерно при мен, така наречените нали, оптични дилатометрии, високо температура микроскопия, за да можем да уточним режими на изпичане, как са получавани, с Мьолс-Бауер съотношение нали, на желязо 2 към желязо 3, за да обясним цвета или покафеняването на някои от образците и така нататък. Тоест, цвета се дължи на желязо? Цвета се дължи на... Значи, пак прямо в Лувъра съм ги виждал, за преб си спомням, нали, древната египетска керамика, която е жълта. От Мергели на около Нил, от 3000 години.
Значи, в тях, наред с нали, силициев диоксид, има и калциев оксид и желязо в висша степен окисне в трета валентност. Грубо казано, връзката желязо, три кислород, калций в доста широк диапазон дава този жълт цвят или оттенък около него. Нали, също зависи дали е в кристална форма и така нататък. Да не виждаме детайлно. Причината за жълтия цвят е съвместното присъствие, наобщо казано, на процент калций. Относително висок, не е типичен, са типичните тухли. Има железни оксиди, които не са пренебрежими, 4-6% тегловно, плюс нали, силици. Но, грубо казано, това съчетаване дава цвета. Интересното е, че частична редукция, т.е. минаване на желязо от трета във втора валентност, глюкан частична е частична, примерно 0-3-0-4% общо, нали, общо, така пък почва да дава силно кафеникав оттенък. Когато претопихме паве, защото легендата беше, нали, просто го слагаме и го топим като стъкло, като притежен пъл на 1400 градуса, получава черно стъкло. И в това черно стъкло, примерно 1% и половина, 2 от 5% железни оксиди са в втора валенс, то е абсолютно черно, като базалт. Нали, с много малко количество вече в керамиката, в момента в който е във втора валентност, почва да кафенее. Което дава много интересни индикации, защото паветата нали, малко така са като килим. Малко по-жълти, малко по-кафеникави. И което абсолютно обяснява нали, варирания на пешна атмосфера или температура на изпичане в рамките на 5-10 градуса. Значи не се наблюдават толкова големи вариации в състава на материала, който е използван, а по-скоро зависи от температурата на изпичане. Значи, това, как ще това, което изследвахме, 5-6 обекта, 5 павета, нали, те бяха много близки по химичен състав. Да. И разликата в цвета между най-тъмното и най-светлото с Мьосбауер, съотношение желязо 2G, показа нали, известно количество желязо 2 в кафеникавото. А всички павета ли са еднакво здрави или имат... Е също въпрос на статистика. Да. Нали, имаме разброс, както се казва, достатъчно. Това го правиха колегите в УАСГ, лаборатория строителни материали. Естествено, че няма как да са еднакви. Да. Още повече, според мене, след толкова години. Така че дано премо да има повече микропукнатини, което естествено ще доведе до по-голяма, по-ниска якост в дадения момент. Нали, сега, тук е малко спекулативно, да. Но независимо от това, показателите, средните, нали, които дадоха паветата, са изумителни. Те са, да кажем, якост на огъване над два пъти по-висока от това, което в момента виждаме на Витушка. Така малко взехме от там, нали, да ги сравниме. Съвременните клинкери, изключително високи механични показатели, твърдост и подобни неща, които според мен са функция на този състав. Минероложки и структура. Малки, финни кристалчета, добре разпределени, което пък идва от суровината. И сега тук вече влизаме хипотезата България, дали може да го правиме. Пак, нали, и сме получили финансиране от 12 000 от общината, нали, с които половина сме ги платили на колеги да направят към томографски изследвания, Мьосбауер и така нататък. Нали. То няма как. Работи сме, естествено, нали, на добра воля, но тя не може да си позволиш да правиш това, което искаш. Предполагаме, че като научени ви е било много интересно. Забавно да беше, не мога да си крива душата. Сега после ни стана малко така кофти, нали, като никой не ти обръща внимание по една и друга причина, но здраве да е, сега няма го за политика. Да, научихме някои неща, които няма. Като почнеш да чувъркаш, се научаваш нещо и действително любопитно. Аз съм много ми е близко до професията това, което беше при на използване различни индустриални отпадъци за керамични стъкласки производства, защото наподобява до някъде съставите. Но пак нали, това е причината за изключително добрите механични показатели, много добрата степен на изпичане, което е голям изтувах за времето си, плюс създаването на тая финна структура, финнокристална структура от този вид кристални фази, според мене. И действително това за мен е уникалното. Паветата превъзхождат по якостни показатели съвременните клинкерни производства. Е, това по никакъв начин не ме очудва, честно казвам, защото още човек може да се разходи по римска пътека. Пък, и нали, това вече е съвсем друг разговор. Това е друг нещо, да. За базалти и така нататък. Но това, което е интересно е, нали, очевидно говорим, че състава е доста уникален. Температурата на изпичане, казахте, голям майсторлък. Говорим за доста прецизна технология, значи, която датира от миналия век. Това, което видяхме, че интервалът на изпичане, т.е. толеранса, е относително тесен, което създава проблеми. Значи не влизам в други детали. Според мен те трябва да се изпичат нали, на като чинии. А това как го разбирате?
Иначе като изследваме прямо с високотемпературна микроскопия, наблюдаваме момента, в който започва спичане, разливане и така нататък, и видим, че той е интервал от начало на спичане, на мърдане. Тоест това, което правите, е, че стривате павета на прах и се опитвате чрез... И повтаряме... Повтаряте метода, в който, по който така, те са превърнати. Точно така, и това все пак дава индикация. Също е, като го направиш със съвременния клинкер, еднотипно, получаваш много по-широк интервал на изпичане. Вече сметка ти дава, че имаш съответно свързано с много по-висок вискозитет, по-кисели са, по-богати на силици, но да беше да време. В момента, в който нали, колегите минеролози нали, дадоха прямо три обекта на български клинкери. Нали, все пак почваме да си играем по същия начин, както с оригинала, нали, извън заданието. И ти виждаш много подобно поведение с известни нюанси. Само една скоба отново. По оригинална рецепта и формула как се прави това паве, по този начин вие го пресъздавате. Нали, значи ние това нещо трябва да го видя черно на бяло, документално. Това, което чета в момента, те са получавани чрез пресоване. Нали. Мисълта ми, че имате яснота каква е била технологията, не по-скоро се опитвате да я деконструирате. Не. Това би било много глупаво. В момента се опитваш да правиш нещо, което е прямо при 100 години. Точно, в момента, според мен, трябва да бъдем рационални и да го направим по възможно най-добрия и евтин начин след това да заводи. За целта, да се върна до нашите истории преди 8 години. Сега, оказа се, че тези няколко мергела, които ми дадох колегите, се отличават, мергели, суровината, глината, се отличават по състав от унгарското. И основната разлика беше наличие на магнезиев оксид в унгарския оригинал. В нашите няма, да го наречем грубо казано, значи там да го наречем мергела е бил доломитен, докато нашите са по-скоро варовикови. Имаме разминаване в брутния химичен състав, но с подшихтоване, добавка на липсващите компоненти, трябва да имаш какво казваш, нали, можеш да го доближиш много до оригинала, в резултат на което се наблюдава известно подобряване на технологичността на лабораторно ниво. А ние просто нямаме такива кариери, които да имат магнезия. Нямаме кариери, които да имат точно същия или много близък състав до оригиналното паве. Но след като вземем примерно 90% от някои от тези български глини, които сме, може да има, нали, това, което сме видяли, добавиме магнезиални добавки и нещо друго, сега не влизам съвсем детайли, все пак някакво ноу-хау нашо, получаваме нещо, което ако ви го дам, ви дам ето ви химичния състав, фазовия състав, микроскопските снимки, ви няма да мога да различите от оригинала. Не ще различите, нашето е по-добре спечено, най-порите са по-фини, нормално. Тоест, казано с две думи, аз не виждам принципен проблем, нали, с базирана основна българска или български суровини, с подшихтоване, има и други някакви нюанси, да кажем технологични, да се мисли за производство. От тук нататък въпрос е обем, цена, защото те предварителни подготовки, да речем, подшихтования, смилания и други неща, нали, ще повлияят на цената, естествено. Няма да бъде на цената на сегашните производства, първо на колегите в Руси, които явно имат желание да се ангажират. Спретихме с тях. Да, това беше следващия ми въпрос. Да. Не имаме ли индустриалния потенциал? Според мен е, фабрика, която би могла да прави мен е, това? Да. Нали, няма да им е, нали, да стане от първия път. Значи сега нещата, да не влизаме за положението на българската индустрия, каква е била, нали, преди 44-та, след това или в момента, нали, има фирми чужди, нали, но тази фабрика, която може би е първата фабрика керамична в България, тя е създадена на 1800 или нещо, 2-3 години при фабриката Новоселци, Елин Пелин. Елин Пелин е фабриката, която, нали, е направила каменниновите тръби, нали, за София, за Александър Невски, това, което виждате в момента, нали, на банята, всичките, нали, страхотни керамични отвънка, майоликови и така нататък. Просто браво. Качествен. Нали, но тази фабрика в Русе, нали, е била няколко години преди тях, или така се спори коя е първата, и двете, нали, са 1890 и нещо. В центъра на Русе, като бяхме, има клинкери, на които пише труда. Нали, тяхно производство, разбира се, нали, не е съпоставимо с жълтите павета, но си е много добро за времето, и русенци, да, е бил най-европейския град на България, са си ги правили, дали, тази далечна 1800 някоя година. А това на централния площад, на площад на свободата ли могат да се видят тези? Да, там имаше едно клише, ходихме с тях, останало. А не. Но там е също, но го има документирано, като ходихме с тогавашния, много така се радваха, викам, дай бе, зимия, но няма, че се карат. И тази фабрика още съществува? Тази фабрика се е с български собственици. Нали,
това е тя до Дунав мост. И това, което аз мога да преценя за колегите, нали, те имат основното съоръжение, тунел на пеш, нали, която би дала възможност за едно такова относително малко и средно производство. Нали, това не е голямо производство, тези обеми. Там се намира най-голямата тунел на пеш, може би на Балканите, която е спряна отдавна, тъй като са правили огнеопорни материали за нашата металургия, което в момента е спряно. Но те имат основното съоръжение, имат преси, на които са функциониращи. Да, да им правя реклама, ще кажат, не съм платен изобщо от тях, една стотинка не съм взел, но имат и опит с производство на клинкерни и подобни изделия, т.е. нали, имат технологичната готовност и с известно дооборудване или помощ от някои други предприятия, мисля, че са в състояние, нали, да, да се направи. Естествено, това не може да стане от днес за утре. Добре, какви са недостатъците на това ПВЕ? Защото много искаме да ги, нали, да почнем да ги произвеждаме. Всички казват едно и също. И при нас, и самите унгарци, хлъзгави. Хлъзгави. Което е следствие на перфектната степен на изпичане. Добре, а с съвременните методи, които имаме, можем ли да компенсираме тези техни недостатъци? Значи да се върна. Самите унгарци го признават това нещо и се казва, че правят огръпавяване преди 100 години. Да не се хлъзгат, нищо много под слънце. Получили са версия 2 на ПВ-то, значи, която да, обаче е направена след нас. Да имаш малко повече ръбове. Не, не така. Сега, тук сме си говорили, че е възможно при самото пресоване да са огръпави. Възможни са химически обработки, нали, да се намери тая хлъзгавост. Все пак да сме коректни. Това, което виждаме и се хлъзгаме, е по-хлъзгаво от преди, защото е 100 години, нали, по него. Ако се обърнат паветата от другата страна, е малко по-малко хлъзгаво. Да. Колегите от УСГ рязаха павета, мереха на свежо. Ето, значи, примерно отстрани, където не е, са пипа, то се вижда, нали? Да, да, отгоре си е стъкло направо. Нали, е хлъзгаво, защото това 100 години ходят, докато другите повърхности са едно оригинала. Да. Значи, това е част от нещата. Сега няма да се сменят на 3-40 години да не се хлъзга. Възможно е едно ограпавяване допълнително, ако историците позволят. Нали, въпрос на задание. Аз това казвам, сега какво искате, ако някой дава задание? Да, какво трябва да отговаря продукта, който все пак е историческо наследство. Нали? Аз съм си някакъв професор. А то тук няма ли някакво... В смисъл, странно ми звучи новопроизведени неща да се борят за историческо наследство. Нямам представа, те трябва да кажат. Кое да. Е историческото наследство? Самите павета или историческия център на София? Може би историческия център. Да. Въпрос на тълкуване. Да. Но пак, мисля, че нали, въпрос е на коректност. Нали, ако ние искаме да си възстановим облика, и законово това е възможно, убеден съм в това, защото иначе какво ще накажеш? То не е вечно. Да. Значи след като се разрушат, след 10 години ще ги махнем и няма да имаме и това, което имаме. Нали? А какво означава възстановяване на облика? Значи ли това, че е имало други улици, които в момента не са с жълти? Над два пъти. Над два пъти по-голям? Да, да, да. Ако и са, знаете ли ги? Знам, че не ви е вашето. Започвайки от това, от Лофмос до театъра и всичко е бъжълто. И то, нали, перфектно, жълто направено с равно, с бронзови капсали отстрани допълнително. София наистина е бил изключителен град и хората им се сваля шапка. Нали? Това са хора, които не са, може би, съгласен, че нали, са били с малко самочувствие. Трябва да има самочувствие, за да поискаш да го правиш и да го направиш. Разбира се. А сега без да бъркаме някъде в кухнята и казахме, че не си говорим за политика, но има амбиции да бъде възстановен този облик. Така сега, ли? Трудно ми е да кажа. Нали, съм били на различни интервюта. Някакси така, за съжаление, станах Сашо Павето. Нали, не ми харесваше тази роля. Нали, няколко пъти ми се налагаше да давам интервюта и се извинявах, нали, че едно и също претопляме супа до някъде и с вас. Нали, но... Различни аудитории. От тези три нали, проекта, желание да се направи, нещата увиснаха на тоя, след това първията. Ние сме се опитвали да възобновиме разговори с общината, да провокираме и така нататък, да кажем до този месец, нали, безуспешно. Да. Сега, дали общината е работила с някой друг, това е въпрос, който трябва да зададете към тях. Да. Аз лично, нали, няма тя горчилката е смешно нещо, нали, човек да се сърди, но когато четеш, нали, че имало неуспешни опити, нали, за производство, за подобни неща, че нямало суровини в България и такива неща, ние скромно ли сме казали, ето ви образец, който 90% е българска суровина, в който никога не съм си позволявал да заявя, че един лабораторен образец означава технология за производство. Но това означава, че е много сериозна предпоставка. Ние сме готови да работим. Смятаме, че това ще доведе до успешен край. Ти чуваш, нали, мнения на различни хора.
че нали, сме се издънили. То не може, да. Нали, без аз да знам, че съм го правил това, за което съм се издънил и колегите ми. Нали, естествено, че не е много приятно. Нали, очевидно, може би те са работили с някой друг, ако иска да оповестят, тяхен проблем. Нали, ние сме го казвали друг път. Не претендираме ние или нашата група, да е или завода в Русе, да е този, който евентуално ще го прави. Нали, има си начини. Да. Даже колегите Русе казват, ако искате, ако някой направи нещо, дайте, безплатно ще ви го изследваме, ще ви кажем има ли нещо общо, близко ли е с оригинала. Ще го изтестваме. Нали, моята гледна точка е, че то трябва да бъде максимално близко. Ако има задание, достатъчно да е жълто. Това е друга тема на разговор. Много по-лесно е. Ако се казва, трябва да е жълто, но и да има такива и такива якостни показатели, да значи задачката става вече малко по-сериозна. Да издържи над 100 години, както са сега. Тогава и за мене става интересно, нали? Но ако се каже вече, както аз си мисля, че и химизма и структурата трябва да е същата, вече тогава, нали, е още по-интересно и знаеш, че гарантираш, че това, което ще направиш е много по-близко до оригинала и би трябвало да е по-добро. Тоест е важно сега да се прекрачи стъпката към да този втори етап. Моето мнение, че първо трябва да има яснота по заданието. Изкуствоведи. Какво може да се прави, какво позволява. Защото в един момент виж какво става тук. Има, няма бюлетини, хартия, не влиза на това. Правиш нещо, после казва, да, ама то не отговаря. Значи първо трябва да бъде ясно това, което се прави, как ще бъде прието. По стечение на обстоятелствата, в момента абсолютно стечение на обстоятелствата, нали, така нас малко се поядосахме. Дадохме един проект към фонд научни изследвания. Буквално смисъл тези дни, нали, подписах като ръководител на проекта с колегите и приятели от предишната група до някъде. Проект, който включва, нали, подобряване на технологията за жълтите павета, т.е. да си подновим нещата, за съжаление, спорки парите за наука, а не, според мен беше редно от общината да дойдат тогава. И разбира се, с използване на създаване на нови материали от отпадни суровини, които няма как да бъдат като жълтите павета, но принципно подобни, използване на микровълнов нагрев, евентуално, и така нататък. Нали? Те първо ще започне, имаме 2-3 години и всичко ще е окей. Междувременно се проявява някакъв интерес, някакви наново такива начални разговори с общината. Какво било, било. Ние сме готови отново да говорим, да преговаряме, нали, но според мен е редно, нали, нещата да се изяснат в началото. И да сложим пепел на това, че 8 години, нали, никой един телефон не вдигна. Може би, ако бяха по-сериозни, те си имат сили някакви съображения, вероятно. Аз наивно смятам, че, нали, като започнахме, да, че за 3-5 години ще облицоваме София, ще забравиме. Добре, де, ако приемем, нали, наистина, че на основата на предварителните изследвания, които сте направили, следващата логична стъпка по изработката на технологията е просто нещо, което ще отнеме малко повече време и малко повече изследвания. И при пари. Тук не възниква ли въпроса и за авторските права? Да кажем, унгарците няма ли да ни се разсърдат, ако ние се опитаме да възпроизведем напълно павето? Значи не сме говорили, мога да ви отговоря категорично. Нали, не съм патентен експерт, но един патент е валиден примерно 16-18 години. След което давност, свободен давност. Пазар. А какво се е случило всъщност с фабриката в Кубани? Ми справа е работа. Комунист? Отдавна? Не, справа изчерпени кариери, загуба на 50 някоя година. Тоест в момента нямаме откъде да получим, да си поръчаме същите пари. Значи Софийска община може да ви отговори, не аз. Защото в момента излязаха такива едни информации, 700 лева или 700 евро или квадратния метър. Нали, трудно ми е да преценя, нали, за мен е така доста множко, пъти множко. А колко е цената, която вие... Не мога да говоря. За цена, значи в момента има цена на клинкер, пак ам тук тя има... Тя зависи колко има... е размера на производството. Значи, първо, след като се изчисти технология, според мен, в която има някои ключови етапи, един от които е не времето толкова на изпичане, а колкото натоварването на пеща и съобразяване с изискването да нямаш, за съжаление, да не мога да използваш вариране на температурата. Няма как една пещ да имаш прямо плюс-минус 3 градуса или 5 градуса. Особено газова тунелна като тях. Колкото я са по-добре... Колко е голяма тази пещ, за да си я представим? Малко... Като вагон? Не. Сега ще ви излъжа колко метра. Има 40-50 метра някъде. Ма е маничка. Това е от малките? Това е малка, да. Значи едно съвременно клинкерно производство, нали, на екструдер ще блъвне паветата на София, според мен, за една седмица. Обаче, нали, те няма как да го направят, никой няма да се занимава с това нещо, защото те си имат, нали, суровинната база, пазара и технологията. Тук де-факто трябва действително малко средно предприятие, на което да има възможност, след като се изчисти технологията, според мен, за 3-4 месеца да направи, сега нямам представа, 10 000-15 000 въпрос на заявка. Нали,
сега, нали, ако им се каже, бе, яме направете, нали, 1000 квадратни метра, нали, аз съм място на собственика, ще посоча вратата, нали, защото тя сметката няма как да излезе. Да, твърде скъпо. Нали, трябва да, но въпросът е принципно, възможно ли е да се види, нали, кое е рентабилно, нали, кое е изгодно. Но за мен, нали, такива 10 000 квадратни метра, нали, на серии, нали, при изчистване на нещата, окей, трябва да имаш суровинна база, нали, сега едно е да копна на едно кило и да работя с него, както ние работиме. Сега, за мен е редно, нали, да се каже, тази кариера е хомогенна, дълбочина, да. Нали, имаме суровинна база за 10 000 квадратни метра, за 20 000 квадратни метра, нали, неща, права, да, на концесия, нали, това вече, нали, да, не вярвам да е някакъв проблем. Аз си спомням, извинявайте, като излея първия път, така най-наивно бях казал там за госпожа Фандъкова, какво интервю там се смяхаме. Ми, тук леко не мога да направим, защото съм много зле. Сега не искам, нали, колегите, нали, които ги слагаха, нали, да ги базикам ли какво. Сега трябва да добавим, нали, тук ли да не само не мога да направим, не мога да наредиме. Нали? Да, не, някакси, да, някакси, да, дайте да ги направим и да ги наредиме. Защото, да. Нали, между другото, това е страхотна тема, която пък отваряме. Тя до голяма степен е и причина ние отново да се обърнем към паветата последно време като общество, тъй като това, което се случи при последното пренареждане пред парламента, нали, беше потресаващо. Много хора го сравниха с класическа вандалщина върху нещо, което, както казахте и вие по-рано, е обявено за културно наследство на столицата. Наред с трамваите, София като град, може би едно от най-емблематичните неща е именно жълтата настилка в абсолютния център на столицата. И там това, което успяхме да видим, е абсолютно... Аз не знам как да мога да се изразя по-меко. Трудно е. Абсолютна неспособност и некомпетентност при възстановяване на една щогоде проста технология, каквато представлява, значи, павирането. По една случайност, не пак говоря, тъй като се водиха тези разговори, аз съм последния човек, който ще защитава на нещата. Но тук става като че ли дума за поредната законова неразбория или всеки тенекето. Значи, те казват, че самите павета не са еднакви по размер. Нали? Което смятам, че е възможно. Между другото, тук даже ние сме подготвили специален материал, който направихме разследване на Рацио преди това, да. Което разследване се включваше просто да се разходите, където има жълти павета и да ги разгледате. Това, което разбрах аз и признавам си, не го знаех, че всъщност паветата не са един вид. Те всъщност са 4 основни вида, 4 модела. И те са буквално като лего. Стандартното паве, което ви е известно на всички, което имаме и тук в момента в студиото, си го представете като четворката купче в легото. Има освен това тройка купче, което е на 3 четвърти, и едно квадратно. Освен това, по ръбовете на паважа има трегерно паве, чиято цел е, когато паветата да се редат по диагонал. Може ли да го покажете? Да, да. Ние в момента ги показваме. Да, красиво. Това е с това е унгарското паве. Това е унгарското с емблемата на фабриката в Кобани. Да, супер, да. Това ще го покажем, ще го включим. Сърпичук, супер. Да, а първо са били кралските орли, нали, на Виненбергер, да, да, и това вече е била емблемата на... Така че това, което ние видяхме с чупането на паветата, се дължи най-вероятно на две причини. Една от които е, нали, че най-вероятно не знаят, че имаме и другите модели, а другото е, че, на склад. Че вече нямаме от тези, които не са най-голямото количество. Аз пак казвам, нали, другото нещо, което те казват в момента, нали, е, че работят върху пясък, на което за мен е no comment. Значи, каква е традиционната технология? Това, което знае, нали, своите инженери, то в момента, между другото, всяко клинкерно производство си е описано там в книгите, на всяка клинкерна фабрика как се слага. Но, например, самите унгарци, които са го произвеждали, тези павета, те са изпълняли и монтажа, ако иска някой. Т.е. унгарци са дошли? Не. Те са предлагали тази услуга. Сега, нашите тръски майстори, кой е бил, нали, да се види. Нали, не философия, но едно е да направиш 10 см бетонен хастар равен и да редиш върху него. Както е според мен препоръката. Плюс, айде да не кажем битум в момента, както е на вашето паве, но имало е катран подобни неща, това го има в архивите. Да, т.е. те са били свързани помежду си върху доста твърда и неподвижна подложка. Да. Т.е. в момента ти, който го сложиш на пясък и си го сложил, може би не както трябва и почна да го душаваш, нали, си стана още по-голям качамак. Но за мен е... Тоест, те, ако са положени правилно и експлоатационната им продължителност е много по-дълга.
Как мога да сложиш нещо на твърдо и здраво или да го сложиш на пясъчна основа? Където лопа. Водата, нали, сега хопа. И сега, не, градината си го. Ясно. Но за мен е въпроса за този ремонт е друг. Нали, не искам да опреквам никой. Пак, имаме разни хора, калинки, малинки, компетентни, компетентни. Дава се някаква разпоредба, някой трябва да изпълнява. И разпоредбата, ако е идиощина, се получава такъв резултат. Няма, ако няма необходимия надзор. Да, и от всичко по-малко и става българска работа. Нали, тоест, нали, за мен вината в кавички, нали, е разпределена. Да, така да, по веригата. Нали, но въпросът за мен е следното. Сега питам ви, правите си ремонт на 50 годишна вила на покрива, че ви е протекал. Ще почнете да си пренарежете старите керамити? Или ще си купите нови, ако има нови качества? Да, разбира се. Е сега, след 100 години идеята, че имаме микропукнатини, частично са нарушени и че тяхните якостни показатели вече не са същи. Няма как да бъдат същи. От главна въпроса, като ги мерим, защо е, нали, едно повече, а не е свежа продукция. Ти си трупал микропукнатини, подобни неща, какво ли не 100 години. На срока на годност, нали, тогава, без да се предвижват танкове и такива, е бил примерно 60 години. Да, и ти в един момент взимаш този, да го наречем, брак, излязъл от употреба, и почваш да го пренареждаш, молейки се да не ти се щупи в ръцете. Примерно. Нали? Mm-hmm. Значи, за мен е самата идея, нали, да пренареждаш павета, стар които материал са излязли от годност, някакси ми звучи странно. Може би до сега не, никой не е говорил за това. Да. Нали? Никой, според мен, не е направил предварителни изследвания, нали, какви са якостните показатели в момента, това, за което и вие намекнахте. Нали? Какви са били, какви са причините. Ние сме правили томографски изследвания с скъпи, нали, за микроструктура пукнатини на едно-две неща. Нали? Аз лично, ако ще хвърля милиони, нали, първо ще да почна така по-бавно да огледам, да обмисля нещата, но слава Богу не зависи от мене. Нали. 60 години. Е... Нещо такова. Да. Нещо такова. Да, тези сивичките, които ги гледаме сега по тротуарите, дето ги слагат, колко им е годността на това нещо? Не мога да, не искам да взимам становище. Добре, а тогава... Значи само сега, това, което се наблюдава на Витушка, ние сме го гледали. Перфектно изпечен материал, с много престъклофитна фаза и с наличие на микропукнатни, които ги няма в този оригинал. Тоест, в момента, чисто нови, вече чисто има пукнатни. Новите, не, те са по-технологично. Чисто новите клинкерни производства, които са естествено по-ефтини, те са по-некачествени още самото начало. И сега въпрос да отиде някой да каже, нали, този клинкер, нали, какво обещава производителя. Аз мисля, че, нали, всеки търговец, който се уважава, тези неща ги има. Сега не съм си купувал клинкери, за да се интересувам и да преценя, нали? Но като си купувам, примерно, на грес порцелан или подобни неща, нали, позамислям, нали, все пак ме занята, това ли да купа, онова ли, нали, водещо не е цената, нали? А качеството. Качеството, да. Нещата долу-горе са такива. Няма си сложите старите плочи, нали? А говорейки за качество, така малко да се отдалечим от фокуса ни върху жълтите павета, какви са най-модерните тенденции в настилките из Европа и света? Не съм архитект, но това, което мога да кажа, нали, без сериозно, че наистина ретрото, да го наречем, се връща на мода. Се връща. Последния път в Мюнхен като бях с колеги от Русе, е съвсем друга задача, като това, просто наблюдавах тухли, които се опитват действително със силно ретро. Него има този момент. Клинкерните производства, нали, за паважи, за площади и други, като че ли има тенденция за възвръщане. Сега даже така си оставя моята работа, нали, основната за мрамороподобни стъкло, керамики и други неща, които съм работил, създавам такъв един риторичен въпрос. Нали. Абе, виждаш една хубава, извинявайте, мацка. И една, нали, не толкова хубава. И що се заглеждаш по хубавата? Освен някакъв естетизъм, не виждам друго, нали, или геном. По същия начин, искаш си сложиш хубави плочки. Качеството изпъква, в къщата, нали, искаш красота, това ти е вътрешно желание. Нали, сега, още повече, ако нещо се влизаме търси... в тежки философски теми, нали, но... Още повече, нали, ако се търси дълготрайност. Да, тук става 2-1, 3-1, но пак е въпрос на, според мен, на едно сериозно обмислено решение и все пак някой да носи отговорност. Значи, ако се каже, решаваме да махаме павета по една, втора, трета причина, да, това също е решение. Аз примерно не би го споделил, но бих адмирирал, нали, мъжеството или, нали, женството на някой, нали, да отстоява подобно решение, ако вярва в него. Аз в момента не наблюдавам каквито и да е мнение, нали, освен там, да, не, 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 така не се върши работа, така не се управлява
държава. Добре, а всички тези изследвания, които сте направили по строгите правила на аналитичната наука и така нататък, мен ми е много любопитно, това нещо стана ли научна статия? Може ли да се публикува научна статия за жълтите павета? Разбира се. Защото вие имате доста интересни данни. Еми в момента с този новия проект ще публикуваме, защото ви е платен. Сега тук ме етапа... Тоест един вид малко ще се похвалим пред света. Вижте какви павета имало едно време. Аз се съмнявам чак толкова, нали, да се изумат, нали, хората. Нали, аз публикувам, нали, в тези списания. Споменахте, че се вода топуча. Благодаря. Нали, не е проблема да се публикува. Нали, не е проблем. Не, проблем е, нали, да те четат, да те цитират. Аз съм докладвал на конференции, включително при нас в България. Ние правихме кръгла маса, много сериозна, нали, да си поприказваме, включително някакви такива, нали, древни български амбиции, нали, да бъдат изчистени. Защото като чуя жълти павет, искам да ги правя и като че ли някаква краста хваща колегите. Значи има направени жълти лъскави неща. Нали, примерно колеги от Бургас, нали, някъде приятелите се пенсионираха, съм виждал така някакви публикации с не лоши изследвания до някъде. Колегите от Попово, да ви също като държахме, които качи също имат някаква връзка с общината, и там имаше един като възрожденец техен технолог завода, който за съжаление не е между живите. Си говорихме, аз даже като и тях бях впечатлен, защото тя без да се обиждат, нали, тя тук София, бам, фам, бам, човека си стои там в Попово, в тухларницата, и беше направил така симпатични неща общо взето, да за мен е. Нали, нямаше технология, въпрос на разговор, на колегиалност, нали, шапки долу. Нали, но естествено това, което примерно те правеха, не е оригинала. Нали, фазов химичен състав. Пак казвам, въпрос на задание. Лично за мен, грандомански, има задания, които, нали, просто няма да си направят да кандидатства. Защото, нали, въпрос на кой както иска. И вече тук пак за мен ключовия въпрос се повтаря като Папагалов. Задание. Кажете какво искате. Хлъзгаво, не хлъзгаво. Гарантирам якост да седнем и да видим кой или каква група мога да го направи. Естествено, ще трябва много да направим, защото това е комедия. Това кажа, тук ако не мога да направим. Сега въпросът е как използваме новите технологии, за да ги направим. И то най-вече за да ги направим така, че да съвпадат с очакваните или разбиранията за какво означава съвременно производство. И тук си говорим обикновено за, нали, то да е чисто въглеродно, неутрално, пък да използва вече отпадъчни материали, да има някаква форма на рециклиране и устойчивост. Нали, устойчивост е точната дума в случая. Новата дума. Новата дума, да. Устойчиво развитие и прочее. Та, в този смисъл сега говорим си за оригинален, нали, сравнително оригинален производствен процес при правенето на тия жълти павета потенциално, но как би изглеждал един такъв пък нов, учитайки всички такива очаквания? Значи в момента това казвам, имаме такъв проект, аз реално погледнато това работя от 30 години. Да. Основно. Как да го кажа? В момента, в който започнах дисертация някога си, 89-та, имаше нещо като партийно поръчение към БАН да се създаде мрамороподобен материал, конкурентен на така наречения материал неопариес, това е стъкокерамика мрамороподобна, произвеждана от Nippon Electric Glass Company, много сериозен продукт, за метрото на София. Тъй като японците са отказали тогава на ЦК и така нататък, да подадат ноу-хау. И с късмета на новобраница, примерно аз пробих патента на японците, и това започнах, съм работил, нали, тези години, така и не облецовахме, нали, метрото на София. Какво значи пробих патента, извинявай? Еми имахме, защото е изтекал вече, български патент за подобен материал, мрамороподобна стъкокерамика с различен състав от този на японския, нали, патентно чист. Къде, това може ли да се види този японски, в смисъл този пишете материал някъде? Пишете неопариес. Не, има предвид някъде по София. Казвате, че за метрото е било предвидено, но никъде не е, значи, било използвано. Не, в София може би купува, не знам, мога го видите. В момента се правят милиони квадратни метра в Китай, нали, вече, след като дуплики. Да. Нали, това си е изключителен материал за вътрешна и външна облицовка, небостъргачи, който наподобява мрамор, се прави 1-2 квадратни метра панели. И идеята беше за метрото на София, имаше такива задачи, примерно, аз като запълних дисертация, така се случи, проби го и ми стана част от работата и последствия живота. След това направихме опити в вкарване в тая технология, тя не е керамична, на някои отпадни суровини. И в резултат на което ме викнаха за постдокторант в Италия.
тая и от 97-ма до там и 6-7 до 10-11 години бях в Италия, в университет Л'Аквила и основно работех по първоначално европейски проект за витрифициране на индустриални отпадъци. В случая ставаше дума за отпадъци от производство на цинк и олово в Сардения, комбинирани с отпадъци от рязане и шлифоване на гранити. Това беше първия проект, по който там работех като постдокторант. Отпадъци, които иначе биха се отложили някъде. Да, да, да. И вече даже тук вече не влизаме в тая тема, защото нали, охарактеризирането на отпадъците нали, е... То се развива с времето, да ги наречем най-общо, те биват опасни и неопасни. Нали? Витрификацията, т.е. топене на стъкло на база на даден отпадък, при което той се имобилизира изцяло, нали, е класически ход, скъпо струваш. Нали? Това беше и продължава да е част от работата ми. Нали? Да получаваме, да изследваме възможности на използване на отделни суровини, шлаки, пепели, хвостове, естествено неорганични, за производство на стъкла. Примерно имаме една докторантка, направихме неща, които наподобяват базалтови плочи, нали, получени от отпадък от ферроникел. Ама това сигурно звучи малко страшно на хората, които ни слушат в момента. Отговарям веднага, защото е дежурен въпрос. Айде да почваме да се дуеме. Да, съм член на Международния комитет по стъкло, точно в комитета Waste Vitrification. Който, между другото, нали, основната част от колегите се занимават с имобилизиране на нюклеер, на ядрени отпадъци. Нали, да задръгнем от ядрите и ще дойдем на нашия по-лек случай. Ядреният отпадък на high level е сериозен проблем. Независимо от развитието на технологията до извличане, тук вече не съм физик. Но намалянето на обема на отпадъка и превръщането му в монолитна маса, стъковидна или стъкокерамична, с която има повишена химическа устойчивост, е нещо много сериозно. След това се лее в уловни контейнери и се слага и стои 10-20 хиляди години, тъй като нищо не мога да направиш на времето на полуразпад. Но е ключов момент това, което си го получил, да бъде химически устойчиво. Още повече там вече в резултат на полуразпада има и допълнително затопляне на масите, промяна включително на химичния фазов състав бавно ли с столетията, но това е основният хит и в това са инвестирани милиарди, нали, работят някои държави. Но на примера на витрифициране на ядрени отпадъци се казва, ми айде сега да вземем едни опасни отпадъци, опасни, т.е. химически разтворими. Т.е. имам отпадъка, депонира се някъде, идва дъждеца, нямаме бетонни стени, нямаме заостяване и водата на око става доста минерална. Меко казано. Това си е въпрос на законодателство и спазването му. И се казва, добре, взимаме го това като суровина. Вместо да го наричаме отпадък, вече го наричаме суровина. Вече там да не влизаме в европейските, за мен е глупости, нали... Има си терминология, изисквания, нали, за да имаш право да го използваш и подобни неща. Сега тук трябва да има хора от МОСВ, то си говорим с тях. За мен е суровина. Сега дума, използваш отпадъка като суровина. И получаваш нов продукт, който има пазарна стойност. И вече отговарям на въпроса. Който също време вече не е опасен. Защото съм превърнал опасния, т.е. разтворим отпадък, който го сложа, нали, при тестове на излужване цинк. И се вижда, че при тестове на излужване в разтвора ми влизат, влизам в детайли, примерно 10 ppm, което е два пъти над нормативата. Правиме ние нещо наше, правиме тестовете на излужване и се оказа, че са 0,1 ppm. Тоест сме намали, увеличили химическата устойчивост драстично. Тоест нашия продукт вече не е опасен. Но по този начин, нали, първо не използваме природни суровини, второ използваме нали, така. Това е тенденция. Сега това е случаят, в който, нали, е така най-интересният и най-трудният. Нали, все пак те наречете опасни отпадъци, нали, не преобладават. В голяма степен междинните или инертни шлаки и други, да ги има. В този момент говорим за керамични производства. В което, нали, искаме да заменим част от традиционните суровини пак с отпадни такива, получавайки нови многотонажни строителни материали. Тухли, плочи, керамиди, павета и така нататък. Сега си имам, ще го кажа, нали, образци, в които, нали, магнезиалната ми добавка, сега някой ще вземе да го копира, е азбестов отпадък. Тъй като той е магнезиев силикат. Успешно е. Азбестов отпадък безопасен. Ето вече няма азбест, да. Това е суровина. Okay, да. Нали, и технологията на използване на азбестови отпадъци в керамичната индустрия, аз не съм я измислил. Тоест има сумата европейски проекти по въпроса. Но сега, примерно, това проектче, което опитваме, ние искаме да вземем отпадъци, нали, различни,
и да ги добавиме с същите мергелови глини, които ще изследваме за жълтите павета, за да получаваме нов тип клинкери, не жълти. Тъй като до момента ние работим с традиционни глини, които няма варовикови примеси, както в мергелите, а имаме достатъчно калций в отпадъците. Нали, пепели от изгаряне на RDF хипотетично. И сме работили, съжаление, нямаме български с италиански. Независимо от това, кацаме, имат отпадъци. Какво означава това? Кацаме, това... Пловдив. Пловдив, фабрика. Да, да, да. Да. Те си имат съответните неща. Рубис работим, от тецове, де последния път от мариците ни даваха различни глини. Това, не, чувъркаме, бориме се. Нали, има в момента и такива центрове, нали, за върхови постижения, заедно с колеги от Софийския университет и други. Ние сме там. Тук от 5 години се борим с бюрокрация, да купим някои апаратури, нали, да намерим някои хора. Така, това, това има огромен потенциал, тъй като индустриалните отпадъци са мащаби. Тук като си говорим за необходимост, стъйте потенциал. Нали, да... Аз искате да ви оплаша. Не. Ние сме на първо място винаги, било то по смъртност, било то по това, и тук сме на първо място. По какво? По депониране на, си изключвайки Финландия. По изключение, това е съвсем друга причина. Ние сме на първо място по депониране на отпадъци от миннодобив и подобни неща в Европа на главното население. Ну, страхотно, много страхотно. Типична статистика за бананова държава. Да, да. Което е доста по-притеснително, сега, отколкото третирането на битовите отпадъци. И да бъдем коректни, нали, защото колегите, нали, много неща са на концесия, не съм политик. Какви са концесионните такси? Нека също да не коментираме, нали, що са толкова ниски, но факта е, Дънди, Мънди, Алрубис и така нататък, те са прави за себе си, нали, намерили са си място, където да си работят, имаме някакво законодателство, което се спазва или не се спазва, нали, но факт е, че имаме огромни количества отпадъци, които стоят, къде е регламентирано, къде не е регламентирано, и които биха дали, които биха били евентуална суровина за производство, е факт. Нали, тоест, де съм се казал друг път, знам, че звучи малко така несериозно или рекламно, нали, ние не можем да повлияем на негативния факт, че нашето икономическо развитие е на бананова държава и че няма как, нали, нещо, което германци се отказа, иска да се произвежда тук, да го върнем в Германия. Нали. Няма какво да се лъжиме. Значи, за мен не трябва, това е негатив, да се опитаме го пренем в позитив, нали, да се опитаме да принудиме, нали, хората, които, нали, в момента управляват, не печелят нашата институция, да е по-сериозно да спазват законодателните норми, което и за такива, да, като мен, наивници, ще е добре, защото те трябва да си платят, нали, за да направим нашата работа, ако искат, нали, на други групи по света, с които ние сме приятели, работим заедно. Но това е също една от характеристиките на България. То се вижда, нали, какви сме ние, миннодобивна, дъра-дъра, метали. Това е положението. Няма как да се промени, няма да почнем да правим компютри, нали, от производство на това в близките 5 години. Трябва да почнем да работим по други направления, неща, които вие правите, така че освен да ви пожелаем успех, много се радваме, като си говорим с хора, които освен че са интересни, са и част от решението, а не част от проблема, защото по телевизиите обикновено гледаме от другия вид. Така че според много хора ние не сме част от решението, по-добре ни няма, но това е друга тема. Да. Жизнено необходимо е според мен да се говори за такъв тип трансфер, преход към нови технологии, възможности за бизнес и така нататък. Аз извинявате, защото няма време, просто съм си позволявал на времето там в Търговско-промишлената палата и други да кажем такива, нали, по-забавни неща, нали. Ясно е, кои са начало на държавата, политически или икономически, да не се връщаме. Ще са почне от 46-та година, 7-ма. Бавно, нали, там с модификации се променят, но се опитваш му, вижте, бе, нали, не откривайте топлата вода. Вие бихте печелили повече в тази, за мен, икономическа реалност в България, ако спазвате закон. Да. То това е големия парадокс. Но те не вярват. Защото е менталитета. Не, разбира се, не всички бизнесмени и политици са такива, но моето мнение е, че лови една немалка част, ако не да кажем преобладаваща. Да. Те трябва да разберат, че няма нищо лошо, нали, в това да живееш в законова държава. Няма кой да им вземе за добро или за лошо това, което е взето по един или начин в момента. Това са реалности. Аз не ги харесвам никак. Спал съм по улиците, нали, за да не е така, но в момента имаме, както и с баналовата република, едни факти. Които така, не ни хайде ни харесват, те са те. Просто изисква промяна на да мислене. Трябва да погледнем реалността такава каквато е и в рамките на нея да се опитваме, нали, да се движиме напред. Сега, ако има някакви
дървени глави или други интереси, нали? Е, те винаги ги има. Въпросът е да сме малко по-опорити и да продължаваме и да ставаме да се повече. Да, точно така. Ами, професор Карманов, беше изключително, изключително интересно. Малко е странно, нали, човек, тук ще си говорим за павета, пътопа, вземе, че стане много, много готино. Така че, благодаря ви, че ни бяхте наш гост. Аз ви благодаря. Мисля, че осветлихме една много, много важна тема, особено за жълтопаветниците от София. Абсолютно. Да, няма само на зеле да ги слагаме. Точно, да ги слагаме на зеле, да. Така че, да, благодарности отново на вас, Никола, благодаря ти, че подготви тази тема. Приятели, благодарности на целия технически екип, на Жоро Батилов, нашия оператор, режисьор и монтажист, и разбира се, не на последно място, на Явро Пачовски, нашия аудиоинженер, който ще се погрижи за всички странни звуци, които съпътстват обикновено разговорите ни. Благодаря, че ни слушахте. Ако ви харесва това, което правим, може да ни подкрепите на сайта racio.bg/support или директно в patreon.com/racio.bg. Мерси, това беше от нас и до следващия път. Чао!